Сега, Япония поиска от йеменските бунтовници да освободят екипажа на отвлечения кораб в Черно море. Както знаете, последната информация е, че двама от моряците са българи. Елена Поптодорова включваме сега на пряката ни линия. Здравейте, госпожо Поптодорова. Здравейте. Как трябва да се действа в тази така създава се ситуация? Двама от моряците са българи, корабът е британска собственост, но се управлява от японски оператор. Точно така е построен в Полша, така че това е един международен кораб практически. Оказва се, че и на борда му няма израелски граждани, което означава, че би трябвало действително да има освобождаване на, ще ги нарека заложници, така или иначе, на моряците, които се оказват на борда на кораба. Те са в най-разнообразен състав национален. Сега, това, което снощи късно излезе през официален говорител на Израел, е, че буквално в близките дни се очаква договореност между Израел и Хамас за освобождаване на 50 заложника от Газа. Да. Което си мисля, че може да бъде един омекотяващ фактор, и ако има добра воля от страна на хутите, аз използвам английското, не хуси, а хути, ако това бъде използвано като омекотител, ако мога така да кажа, да се премине към разговори за освобождаване на тези, пак ще кажа, заложници практически, но на моряците, които са на този кораб. А сега, въпросът е какви са целите, защото те съвсем не изглеждат като цели, които са краткосрочни. Истината е, че от 7 октомври насам се създаде нещо, което самите участници нарекоха ос на съпротивата. Затова ние имаме периодични стрелби и от Ливан, от Хизбула, имаме от иракските милиции, които идват от Сирия и от Ирак. Ето, явяват се и хутите. Тоест има някакво намерение да се отвори едва ли не втори фронт на Израел, така че Израел да бъде притиснат в невъзможност да проведе до край операцията срещу Хамас. Какво обаче може да направи, извинявайте, че ви прекъсвам просто и разполагаме с по-малко време от обикновено, какво може да направи европейската, международната общност като цяло? Защото вие сама казахте, че това не е просто един кораб на една държава с свои съграждани и моряци, а е компилация от много държави. Не знам дали дори се изказвам по коректния начин. Международен е проблема и въпроса. Така е. Международен е проблема. Трябва да се подбере внимателно правилен преговарящ. Саудитска Арабия можеше, вероятно, до неотдавна да бъде една такава държава, защото, между другото, започнаха разговори именно между хутите и Саудитска Арабия в началото на годината. Отвориха се, отпушиха се отношенията след дълги години на практическа война, но в момента това отново е върнато назад. Иран е държавата, която може да въздейства. Иран не участва пряко по обясними причини, включително и заради размразените 6 милиарда долара от американска страна. Иран не участва пряко заради ангажименти поети по силата на тази предварителна договореност, но единствената държава, която има пряко въздействие върху хутите, то това наистина е Иран. Сега, как там биха минали преговорите, въпросителна. Но трябва да се търси местен фактор за тези разговори с хутите. Последен въпрос имам към вас. То е в продължение на това, което ни казахте. Други ваши колеги, международни наблюдатели, казват, че се отваря втори фронт на действие. В този конфликт се включват и от Съединените американски щати, и че тази ескалация е режисирана и контролирана от Иран. Категорично Техеран стои за действията на хутите. Те ги въоръжават от вече 8 години. Това е казал Милен Киремечиев, бивш заместник министър на външните работи. Ема вижте, аз ви казах същото, да, само че с други думи. Така да, че всеки има своя собствен речник, с който да каже същото. Да. Въпросът е Съединените американски щати до каква степен и до какво ще доведе от гледна точка на въвличането в този конфликт? Аз не случайно използвах верния термин. Ос на съпротивата, ви казах. Където се включват Иран опосредствено, Ирак, хутите, и се образува един кордон, един пръстен около Израел. Да не забравяме, че мотото на хутите е смърт на Америка, смърт на Израел, проклятие на евреите, победа на исляма.
Нали, разбирате, че Америка не може да бъде прекия фактор, който да води тия преговори. Затова аз винаги съм настоявала и при вас в предходни участия ролята на регионалните държави, на съседните държави. Така че там трябва да се търси съответно посредничество и възможност за начало на разговори. Пак казах, един фактор, който може да облегчи в известен смисъл началото на такива разговори, е съобщението от снощи от страна на Израел. Аз не смятам, извинете, Съединените щати, те са взели ролята на страж с изпращането на самолетоносачи, с изпращането на сили в региона. Те искат да практически да кажат, че военната сила също е на лице. Но в случая военната сила няма да е фактора, който ще доведе до преговори за освобождаване. Това отново настоявам на ролята на съседните държави. Благодаря ви, госпожо Поптодорова. Очакваме ви тук в студиото на Твоя ден много скоро. Надявам се да има и бързо развитие на целият този казус, а и българските моряци също да бъдат освободени. Всичко това предстои, разбира се, международните ни редактори следят тази тема. Елена Поптодорова, вице-президент на Атлантическия клуб. А сега, уважаеми зрители, реклама и се връщаме обратно тук с финалните ни гости. Останете до финала на Твоя ден.